Здравейте, че казваме нас, пред смене сяда. Хекс. И днеска ще играем RPG-та. RPG. RPG-та срещу RPG срещу Armored, балери, там Valeria, как се казват. Warning, Freshly и Magis. Flashy Images. Мале, това ще бъде странно. Добре, надявам се да има RPG-та първото, което е. Второ, добре, започна. Аз що съм опитва, гледай. Защото си мъртъв, що? Гледай. Мъртвец! Къщо тука? Ще залагаме ли? Не. 10 бона, 10 бона. Да, аз хилядарка. Залагай да ви 10 бона. Не, залагай 10 бона. 1000 заложих колкото да ви прецакам, ако спечелиме. Не, между другото, сега ще виж, отдавна не сме западали така. Добре, ние имаме стики бомбс, още сега ви казвам изи пизи. Не, сега ще виж, ще умрете. Имате ли базуки? Да, и сега ще умреш. Не, наистина ще мрем. Ама тия са армърт, не забравяй. Ама, не знам колко има армъра на тия таратай. Моите ми са проследяващия пич. Леле, сега ще проследя един човек. Не знам. О, засилвам се аз. Пази се, бро. Фак. Добре, нищо не направих. Иначе за малко. Тук пак ги са същите таратайки, да. Мале! Не, той го разгубихте. Той го разгубих. Аз го убих. Признавам ви за той. Мале, как гръмна човек, ти не знаеш. Аз тък му стрелям ракета и това гръмна. Твоята. Най-накрая. Хито, кото и бе. Се Днес, тая. дами и господа. Раунд втори. Някой сега ще е с човек повече, да знаете. РПГ. Само че не знам кой. Ние сме тройка, значи вие сте четворката. Значи Значи повече килове за нас, мечтата ми е била винаги да кажа Range Rover, така че... те са новите Range Rover, човек, те са с такива... като костенурката, ева тяхта. Аз отца може да ви кажа, че всички умирате там горе. Не знам, просто днеска може би имам късмет ли, да знам. Той се качи. Абе стига бе! Вече сме цялата сила. Влезнаха много хора. Тъмната страна и светлата страна. The dark side. Ще загубите. The light. Не се получава. Айде да покажи колко хора има. Добре, ето. Айде бе. Вие сте 4 човека, охо. Ние само колко сме. Абе, ще умрете бе. Ще мрем ли? Абсолютно yes. Абсолютно yes. Ох. Чакам точен момент. Туф. Айде бе! Бум! Чакай! Чакай! Гледай сега колко станахте, Яса! Я сега! Какво? Айде, никой ли не умре. Мане, обръщай. Добре. И как поднасят тъпия джип. Точно откъде има такова, бе? Какво? Откъде има пистолет, бе? Къде да знам, чакай, че това нашия не знам какво прави. Тая кола как? Оле. Ама, пич! Ти! Не, бързо, пали! Къс! Фак! Оцели ме! Не, за малко. Дай. Значи много се скефа, ако умрете ви. Да бе, гледай колко сме. Мале, къде се забих? Фак. Абе, пич, къв ти е проблема? Мико, 90. Добре, вече имате и вие човек повече. Ние сме 3 вече. Трима. То спрета, че да ни каже нещо, бе. И аз също... Би трябвало при вас да е влезнал. Ама тая кола много тъпо завива. Бро! Абе, защо всеки ме бута, бе? Къв съм аз тука? Човека за всичко лате. Вас искате така един вид. Не. Там връща такъв. Аре, Къде отиде бомбата? Оле боже, как можах тука да падна? Не. Аре бе, тъпа! Леле боже! Тъпа таратайка. И... Я.
стой. Аре, бе, те са долу, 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 долу! И какво от това? Аз съм с кола. Та, щупена. Как? О, май френд. Те човек откъде имат патрони? Черен жип. Ама тая кола е толкова шибана за каране. Просто това те е... Рейндж Rover, бе. Личи си. Учи с пистолет. Ма да, бе, ти имаш ли пистолет, бе, човек? Имам 3. Друг път. Ми добре, другите как имат пистолет, бе? Не ги знам. Не знам, обаче умерите. Всичките. Един. Рип. Не говори глупости, бе! Двама срещу един. Come here, my friend. Спокой, ще стана. Бум! Не. Дай. Браво. Той не ме гледа. Браво, my friend. Ох. Та мина на Гледай ги, коса. брат, гледай ги, че е страшна работа. Ужас. Айде, Дени! Давай! Не! А така! Той го измами и сега е моят момент. А така. Четворка с гарнитура! Знаеш какво каза Хитлер на един циганин? Фо? Какъв ще станеш като пораснеш? Да и... Циганинът започна да му обяснява професии. На Хитлер му казва: стига си ми дрънкал глупости, сапун или крем. Чакай, обърка го. Браво на те. Абе се тая. Абе така. Вас е вати залепиме на бомба. Вас искаш ли? Гледай, аз да не трият на нещо друго. Оцелихте! Или там, който оцелих. Мале, пропуснах. Кой ме стреля с пистолет? Не, дай! Защо заставате пред мен, бе? Final round! Чакай, бе! Следващия ще бъде финиш хим. Не той. Знаеш, че всичко, което излезе от устата ми като така Final round, значи не се слуша така. Не, може си, че може да не се слуша. Не, виж сега. Щом бабушка е тук, значи всичко е окей. Нали? Мале, то с как го изцепи. Мали. Джале. И... Бум! Никой ли не убих? Само дето жипа ми стана на пихтия. Айде. Той ще бъде епик фейл. Какво е това двама човека, евате? Вече един. Дали няма така леко да загубите този раунд, а? Как мислиш? Вас и аз засмея, бе. Не мога. Преседавиш, моля се. Уоу! Ей, не можах да го преценя, кога да го гръмна. Има един пеже. Минко, падай, Минко! Горе кой е? Минко. Ников бе. Минко. Минко ти е главата. Минко. Брат, ти мене ли бе? Ти мене ли бе? И аз те ни удари с това. Дари долу. Чай сам. Това може би ще бъде файнал раунд, хора, понеже... Знаете какво става? Обикновено тук губиме много здраво. Ама сега ще се постаря да не загубиме много здраво, а много готино. Чале. Моля те, спри с тъпата чалга. Това не е чалга. Какво е? Джале. Брат, моля те се, не искам да се самоубивам. Поне не този път. Аз ще да по-назад. Аре, бате, някой ме удари и не можа да си... Айде бе, спринте! Дай, марафака! Дай! Ласи, Къде? Ти си бати капутова. Как ще му виж, бе? О, не! Човек! И аз го изцепих и той ми изцепи! Това беше брутално, ама... О май гад. Не. Зелената краста отново идва в сила. Не, абе! Къш. Обаче аз като казвам, че ще умрете, значи ще умрете. Бе, дайте ми жипши и ще видиш кой ще умре сам. Гледай сам. Пали. Така. Бръм.
Колко сте ми? Добра порция сте. Май почнахте да измирате така. Оп! Оп! Първият! Не, кола тъпа! Останахте трима! Опа! Спринта се пише лоша, а? Аз спринти. Ага. Yes, my friend, yes. Very yes. Ама, нали знаете, че вече сте двама? И какво? И какво? Заминахте, какво? Остана само един. И той е F1 спринт. И той е RIP! Марафака! Изи пизи, животни! А така, матч уинър! Ей, затова не се предавам никога, животно! Както губиме, така и печелиме. Я да видим сега крайното класиране. Опа, я виж кой е най-отпред. Я да видим класирането. Чакай. Стой. Да видим спринтико са колко кило е направил. Така, дай лайк бе. Оф, кръка му заболя, главата му заболя. Браво, че друго не те заболя. 3, Лошо ми. 2, 1. Лошо. Айде бе. Yeah, bitch! А така. Та хора, това ще бъде всичко от този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, хареса го, оставете един коментар и се върнете за нашите канали. В описанието е канала на Спринта. И bye bye, my friends!